Господин Стоев, вие сте едно от доказаните имена сред българските треньори. Какво повлия при избора да поемете футболен Копарда? Амбициите. Амбициите на собствениците. Това, което ми го сведаха като информация, какво искат да постигнат. И то да постигнат като цяло, в перспектива, в бъдещето. Не просто самото влизане в първа лига. Развитието на клуба, неща, които мен ми харесаха, тъй като едно влизане в А група, окей, това е първата цел, за да мога да си да го реализираш като проект, но продължаваш ли да го реализираш или просто това ти е целта и спираш, влизаш в А група или в първа лига вече както е и след една-две години излизаш. Скоро постижно. А това, че те искат да постигнат нещо и да го задържат, то да го задържат на наистина едно добро ниво. Вие със сигурност познаете повечето от футболистите. Имате ли виждане как ще изглежда състава на Арда? Аз имам някакво виждане, ама дайте първо така тази седмица да поработя с тях. Някои неща, примерно нови, които със сигурност искам да вкарам, да видя как ще им се отразят и така нататък. Аз съм така човек, който е позитивен. Вярвам, че могат да се получат нещата. Трябва сега тях да ги убеда и ще ги убеда, че начина ми на работа само ще им спомогне да се развият и като футболисти, и като отбор. И ясно е, че все пак не съм и някакъв вълшебник и надали ще го се получи за седмица, две или месец, но определено ще има така някакви наченки на нещо по-добро. Битката за елита е доста сериозна. Какво трябва на Арда, за да постигне поставената цел, влизане в елита през следващата година? Пак ви казвам, рано е да се говори, тъй като за съжаление тези неудачи на отбора със сигурност са повлияли по някакъв начин психически. Други по отбори са си взели доста точки. Това в един момент даже спортно-технически ти да си по-добър футболист от този, който е в други отбор, но той е първи, да кажем, ти почва да чувстваш неувереност. Искаме тази неувереност да се преодолее и така. Футбола трябва да е, аз винаги съм казал, футбола, той е професия, това е ясно, но той е удоволствие. И ако от тази професия не изпитваш удоволствие, то няма как и да се справиш с каквато и да е ситуация. Затова искам да изпитвам наистина удоволствие. Какъв стил на игра ще налагате? Офензивен. Аз никога не съм го криел. Може би това си ми е по някакъв начин от ситуацията, че аз съм бил офензивен футболист и така нататък. Но аз обичам футбола, който искаш да атакуваш, искаш да твориш, искаш да създаваш положения, да вкарваш голове, да изпиташ удоволствие, защото за мен е... Да, аз не казвам, че другия футбол е лош, по никакъв начин виждаме едно световно първенство. Не бих казал, че световният шампион беше толкова офанзивен, въпреки че имаше офанзивни футболисти. Имаше други отбори като Хърватска, Белгия и така да не ги изборям, които бяха изключително офанзивни, но станаха, да кажем, Франция, благодарение пък и на качеството си прени позиции. Не казвам, че другия футбол по никакъв начин е слаб или не бива да се използва. Но специално аз като треньор обичам съвсем друго. Не искам отборите ми да стоят в собствената половина и така да се чудат как да излъжеме други отбор. Не, как да ги победим, а как да ги излъжеме. Или пък същото е, стояйки в половината на противника, ама да стоиш и не знаеш защо стоиш, просто си подаваш и стоиш и пак се губи. Значи целта е, когато стоиш там, да знаеш какво да правиш, как да застрашиш вратата на противник и евентуално така да се умееш да я преодолееш. Това са неща, надявам се постепенно да ги вкарам в употреба и
Възможно ли да задействат? Именно, възможно ли да бъде привлечен нов футболист и според вас има ли нужда от такъв отбор към момента? Ми, пак ви казвам, аз нямам така широк кръгозор на това, какво в момента е в Арда Кърджали. Нов футболист винаги мога да се привлече, стига да е име, което знам, че ще ми свърши на мен рано. Ще ми свърши работа. Не просто име, което няма да ми свърши работа, нищо, че име. В тая насока за сега няма такива индикации. Това ще бъдат футболистите, с които ще работя. До зимата, вече и след това, вече зимата ще решавам. Ще решаваме, нали, как да процедирам. Последен въпрос. Феновете на Арда определено са ентусиазирани от вашето назначение. Какво е било вашето послание към тях? Еми, първо благодаря им. Така, надявам се наистина да ме приемат позитивно. Моето послание е подкрепите ги. Значи те в този момент имат нужда от подкреп. Утре се надявам, говоря утре хипотетично, нали, може да е след месец, два, три, да побеждават всеки матч. Тогава те от само себе си може и да побеждават. Когато е трудно положението, както е в този момент, те имат нужда от подкреп. В такъв момент, когато нещата не са добре, те показват на тези футболисти, че те стоят за тях. А когато феновете, съм бил в толкова отбори и съм видял, когато феновете стоят зад отбора, съвсем друго е като амбиция, като настройка, като желание, съвсем друго е в футболистите и тогава така и те се стремят по всякакъв начин да надскочат даже и себе си.